за кича с мартинички, да сте бели и червени, като слънцето засмени. И в детското градче всяко дете здраво, весело, щастливо да расте. Ако Марто много мартинички си изплева, нормално е да не го виждам. Направо си героиня, как се пошла без очила. Мони, лапи на баба Марти да ти върши мартиничка, хайде. Не е класно, че няма да я водим на градина. И като се разберете това. Няма и да готова си. А сега го вижда ли морячето? Защото чака още много работа. Благодарим само. Баба Марта, откъде ли пак намери 100 кадели? Как може от 10 кадели да направи 100 модели? Заповядайте отпред и със силните гласче. Роля? Ролята не е красива. Малките нежни ръчички, пъстри мартинички. Браво! Тази пъстра мартиничка. Дава ми яласа. Здравствуйте, бърка и бърка. Чихо да чуем и павчо знае.